Здравейте, скъпи приятели! Днеска е 7 април, 6-7. Гледайте какво става. Сняг на парцали по това време. Красота! Красота! Не съм навънка. Майко! Гледайте какво става. Красота! О, майко, каква хубава топка става. Красота, дами и господа. Сняг през април месец. И то 7 април. Надявам се днеска целият ден да вали. Да натрупа едно хубавичко. Всеки ден не се вижда. Като погледнат към небето, самите снежинки как падат само. Майко, гледайте какво става. Красота! Красота, дами и господа. Дами и господа, сняг през април месец. Останете следващия път за следващото включване.